факторите, които може да повлияе на всичките цени. И тук парадоксалното е, че пазара леко се успокои, нали, няма го това крейзи търсене, Да. но в същото време, заради тази инфлация, може да породим вторични вълни на търсене, защото хората ще се притеснат какво ще правят парите в банката им, ако инфлацията пак се качи над 10%. А има много голям вариант това да се случи. Много голям вариант. Ако Тръмп, нека да го кажа така, не спре войната до 2 седмици, защото това още има възможност той да спре до 2 седмици и всички да я забравят до май месец. Буквално. Демек до една седмица, защото вие това ще го гледате след една седмица. Да. Да, да уточним да не са... И всички ще го забравят. Да. И това ще е било една история, новините ще го забравят, готово. Продължаваме напред. Но ако това не спре до 2 седмици, според мен ефекта май месец и юни месец може да е наистина много сериозна инфлация. И тук говоря съвсем